Изборите за президент и вице-президент ще бъдат решени на балотаж. Това показва анализът на данните от поручване на агенция Барометър България. Наблюдава се доказаният преди избори увеличен интерес, като за това допринася и провеждането на изборите съвместно с референдума. Активизира се несистемен и протестен вод. Проучването е сред български граждани с избирателни права, които до сега не са гласували или последно са гласували на изборите за парламент през 2001 година, защото не харесват нито един от кандидатите. заради задължителното гласуване 25% избиратели повече декларират готовност за участие в първия тур на 6 ноември. приблизително 600 000 допълнителни избиратели ще определят резултатите. това са предимно противници на партиите от статуквото и ако вотът не беше задължителен, нямаше да участват. тези избиратели при сегашната законова постановка обаче ще трябва да изберат някой от кандидатите. Наличието на възможност не подкрепям никого и предпочитанията на тези избиратели към патриотичните послания доближават инфарктно близо резултатите на трима от участниците в надпреварата, заключава Барометър България. Ако очакваната висока избирателна активност се реализира, резултатите на първи тур биха били. За Цецка Цачева 19,3%, Красимир Каракачанов 19,1%, Румен Радев 14,4. Предпочитанията са към квадрачето не подкрепям никого, което се въвежда за първи път на тези избори. Друга част от анкетираните обаче няма да го направят, защото според тях с избор не подкрепям никого, всъщност гласуват за кандидата на ГЕРБ, т.е. на Статуквото. Процентното разпределение на предпочитанията на тази група избиратели изглежда така. За Красимир Каракачанов 26,6%. За Трайчо Трайков 8,3%. За Цецка Цачева 6,3%. За Пламен Орешарски 6 на 100%. Групата, обозначена като други и не знам, е протестен вод, който се разсейва сред останалите кандидати, но не би променил общата картина. Ако на предните президентски избори излязоха да гласуват 3 милиона 364 хиляди избиратели, то на предстоящите ще бъдат над 4 милиона. Фаворит в предпочитанията на тези допълнителни класоподаватели е Красимир Каракачанов. Като брой избиратели, това са 180 хиляди българи и този факт може да доведе до голямо брат още в първия тур. А това би довело до разместване в челните позиции на кандидатите. Ако тези така наречени протестни избиратели осъществят декларираните намерения, крайният резултат на първия тур на 6 ноември би изглеждал така за Цецка Цачева 19,3%, Красимир Каракачанов с 19 19,1%, Румен Радев 14,4%.